Здравейте, мили хора! Намираме се в дома за стари хора, за грижа за стари хора в град Пазарджик, заедно с директора на този дом. Аз съм Юлиана Пенчева и представям дамски клуб Плеяди. Ние не за първи път посещаваме този дом. В момента стартираме нашата програма "Чудото на красотата от вътре навън". И смятам, че красотата дава смисъл и радост. Ние като активни възрастни хора виждаме радостта в очите на децата, в очите на възрастните хора и това дава смисъл на нашия живот. Ето, за това аз се обръщам с благодарност към вас, да изразя наистина своето удовлетворение за това, че вие полагате грижа, защото за хората от трета възраст, защото всъщност стари хора няма. Има хора, които се нуждаят от внимание, от изкуство, от музика, от грижа в нейния балансиран вид. Това, което виждам аз тук, е точно това. Здравейте и от мене. На свой ред аз бих искала да изкажа своите лични впечатления към всички вас, екипа на дамски клуб Плеяда. Мнение придобито в резултат на съвместните дейности и проекти, през които сме преминали. Смятам, че вие сте едни изключителни дами, позитивни, организирани, мотивиращи, респектиращи и вярващи в целите, които се стремите. Благодаря. Искам да изкажа най-искрени благодарности към вас. Много така щастливи сме да работим заедно през последните една-две години и всички инициативи, които и вие организирате, и за нас това е много важно. И усмивките да виждаме на хората, и децата, които примерно водим за програма, те също, за тях това е много благодарим за възможността, която ни предоставяте да помагаме и да правим добро. Аз също от наша страна бих искала да изразя голяма благодарност към вашия екип, към дамския клуб Плеяда, за приноса ви в социалния живот на възрастните хора, тъй като вие носите не само позитивни емоции, не само разнообразявате живота им, носите много усмивки със себе си. И тук може би е уместно да вмъкна дейността на Албена Ясенска с нейната инициатива, която тя прави, да идва, да им прави прически, един малък празник за тях. Те очакват с нетърпение, повдига самочувствието им, изражението на лицата им се променя. Точно това е балансираната грижа. Именно, отвън и отвътре. Отвън и отвътре. И бих искала да ви пожелая да привлечете към себе си все повече последователи, защото всичките тези инициативи, цялата тази организация е немислима без хора. Така, всичко става с хора и ние сме безкрайно благодарни за всичко, което се случва и така, че леко вървят нещата между нас. Тази година идват сега едни светли празници, също можем да направим някаква инициатива. Вие до тогава дали ще се върнете в Не, завръщането ще е след Нова година, празниците новогодишни ще си ги прекараме тук. Ще организираме и ние каквото можем, тъй като сме притиснати към обстановката, но ще се радваме да дойдете отново, да ни зарадвате, най-голямо удоволствие, да повишите настроението ни, за да можем да измислим нещо и за полеви условия, каквито, то не са чак толкова полеви тук, но нямате голяма зала за хубаво. Ще се вмъкне спрямо контекста и условията. Мислили сме го, ако и времето предразполага, ще си украсиме навънка, защото не знаем какъв ще е декември месец, ако има топли и слънчеви дни. Бихме могли да го направим и навън. Така както и може да го направим, за да може да усетят и това коледно настроение, което във всеки един дом се очаква с нетърпение. Това е най-важното точно по тези празници. Всъщност това наистина е дом за тези хора и на мен много ми се иска да подчертая, че перспективата, ние всички вече сме от едно европейско общество, от едно ново мислене, когато
грижата за възрастните хора в тези домове е една традиция с много добри корени. Но в нашето общество все още съществува ограничаващото вярване и така предразсъдъците, че това едва ли не е последователна грижа от младото поколение към възрастните хора да бъдат отправени в такова учреждение. Това не е така. Моля, заповядайте, елате да видите в каква обстановка живеят тези хора и с какво внимание се грижат персонала и идват, нали, това е една приемственост, опитвам да създадем и като възпитание за младото, най-малкото поколение, което да може да се дава пример. Да, част от нашите идеи акцентира точно това поведение. Грижата за човека като цяло, за това, че ние сме тези, които да се грижим за децата си адекватно, за самите себе си и разбира се за хората в тази мъдра възраст, защото те могат да бъдат само образец за това да ни научат на повече опит, да го споделят по-точно и евентуално да ни спестят някои грешки. Така е, наистина в тях има много опит, много мъдрост, следствие на изживените години и живота, който са прекарали. Но всички те водят един нормален и пълноценен начин на живот. Независимо дали са в семейна среда или са в такава институция като нашата. И това, което правиме ние заедно с вас съвместно, е да разнообразиме този начин на живот, социалния им живот. Да им внесем, пак казвам, настроение, приятни емоции, усмивки, повдигане на самочувствие, за да се почувстват те. Ние виждаме, значи целият персонал, който работи тук, нали, как отдадено се грижат за тези хора и те колко много ги обичат и това някак си стопля всеки, който го види и който е част от това. Да, в крайна сметка тук сме една общност като едно семейство. Така или иначе. Това е точно така. Това бяха думите и на един ваш представител, който каза всъщност това е нашето семейство. Да. И действително този дом е едно голямо семейство. Мили хора, повядайте, за да се убедите сами, а ние ще продължим нашето участие с вашия коледен празник. Да, вашия коледен празник. Идват хубави празници, каквото зависи, каквото можем, нали, и зависи от нас, ще го направим. Заедно можем. Заедно можем. Благодаря. Дамски клуб Плеядите, дом за стари хора, град Пазарджик. И така ние, нашата малка дамска общност, дамски клуб Плеядите, намираме се в сърцето на Пазарджик и ще топтим с пълна сила, за да може наистина този град да се превърне с едни малки стълбчици в едно по-добро място за живеене. Както за малките деца, така за хората в активна възраст, така и за нашите мъдри представители на третата възраст. Благодаря. Точно така. Следете нашите социални мрежи за нашите събития, бъдещи проекти, творчески и всякакви, заедно с Дом за стари хора, град Пазарджик. И весели празници! Весели празници! Благодарим за Благодаря. Весели празници на дамски клуб Плеяда. Невероятни сте! Благодаря.